Bulgarian Fitness Championship. Много си високи резултати. Още малко. Повече не е общо с кръгата. Не, аз да се оплача, нали да се... Значи, мой съвет, не само към него, към всички. Давай си го право. Здравейте и добре дошли в BroQuest. Това е канала, в който няма да гледате поредната глупост, на която сте свикнали. В този канал ще наблюдавате единствено и само спорт, яко тренировки, много пролята пот и брутална издръжливост. Това е канала, в който ще заснемеме предизвикателствата, на които ще се подложим. Днес започва тренировката ми за нещо, в което никога не съм вярвал, че ще участвам. А именно Bulgarian Fitness Championship. Може би не знаете какво е това, но сега ще разберете. Най-мащабното кросфит състезание е правено някога в София. 130 индивидуални атлета и 35 отбора ще мерят сили на 13 и 14 септември. А състезанието ще се проведе точно тук, в сърцето на София, а именно Южният парк. Тренирали си някога кросфит в живота? Добре, не знаеш, че бая тегавичко според тебе ще се справиш? Що па да не се справя, бе? В тази поредица ще ви запозная с методиката за подготовката ми и мисля, че няма по-добър начин за започване на клипа от това да ви запозная с първият треньор, а именно Николай Йорданов Ники, създател на спортна зала Хелспорт и съосновател на една от водещите кросфит зали в София, бивш национален състезател по ски алпийски дисциплини и възпитаник на Националната спортна академия. С над 5000 групови и индивидуални тренировки зад гърба си, сертифициран треньор CrossFit Level 2, Bulgarian Back Level 2, CrossFit Gymnastic Trainer and Weightlifting Coach. Това е човека, който, доколкото разбрах, ще ме тренира, или? Бе, няколко тренировки ще направим заедно, обаче преди да почнем да тренираме, аз имам няколко въпроса. Кажи. Като всеки един уважаващ себе си треньор, искам да те попитам, имаш ли някакви травми по себе си? Рамене, кръст, Виж сега, аз съм екстремен състезател, цял живот съм карал скейтове, сноубордове, имам травми, но според мен те са до толкова, доколкото бихме могли да ги преодолееме и не би трябвало да ни бъдат проблем в тренировките. Много хубаво, а да те попитам, имаш ли някакъв опит с този вид спорт, кросфит, и знаеш ли какво ще се случи? Не. Никога не съм тренирал кросфит, нямам никаква идея точно какво трябва да се направи и точно според мен това е и предизвикателството, тъй като аз искам да се пробвам в нещо, което никога през живота си не съм навлизал. Значи, мой съвет, не само към него, към всички. Трябва да бъдете първо подготвени психически, преди да се подготвите физически какво предстои. И ще цитирам един от най-добрите кросфитъри в света, каквото казва господин Рич Фронинг. Когато тренирам, аз си слушам тях. Обаче той дали състезание, му казвам да млъкне и да ме слуша по мене. Така че, пожелавам ти успех. Давай си го право. Напълно съм съгласен с това, че Ники е перфектният избор за нас. С неговия огромен опит в спорта ще ни научи на много неща, които ще ни бъдат полезни за напред. Но преди да започнат тренировките с него, искам да минем през редица прегледи, които ще споделим с вас. Първият преглед, който ще направим, се казва DEXA-FIT. Той е супер интересен и показва абсолютно цялото ти състояние на тялото. Гледайте напред, мисля, че ще ви е доста интересно. Това, което виждате тук, е DEXA Scan, един от най-точните методи за измерване на телесния състав. Прави се с ниско дозов рентген, напълно безопасно и отнема само няколко минути. Скенерът ти показва колко процента мазнини имаш, но не само това, казва ти къде точно са. В ръцете, краката, торса. Освен това ти дава информация за мускулната маса и дали имаш дисбаланс между лявата и дясната страна. Може би най-важното, изследва и висцералните мазнини. Това са мазнините около органите, които не се виждат, но са свързани с риска от метаболни заболявания. Получаваме и данни за костната плътност, което е важно, особено ако тренираш интензивно или си в калориен дефицит. Кажете нещо за спорта. Искаме това момиченце отзаде с бялото.
След това направихме VO2 Max тест. Това е тест за аеробната издържливост и общата физическа форма. Слагат ти маска, която измерва колко кислород вдишваш и колко въглероден диоксид издисваш, докато тичаш на пътека с постепенно увеличаващо се натоварване. Така се изчислява колко ефективно тялото ти използва кислород. Това е твоята VO2 Max стойност. Освен нея получаваш и пулсовите си зони, което е супер полезно за всякакви тренировки. Кардио, интензивни, дори и възстановителни. Резултатите ти показват реално къде се намираш като издържливост и как можеш да надградиш. Тези два теста ти дават една много ясна картина за тялото, не само външно, а наистина в дълбочина. Ако тренираш, храниш се целенасочено или просто искаш да следиш формата си, определено го препоръчваме. Сега ще ви покажем нашите резултати и в какво състояние сме. Пацо, като цяло резултатите ти са отлични. Имаш много въздух, VO2 Max от 56, имаш 14% мазнини, което е почти най-оптималното за да имаш, нали, говорим в нормалния живот, което е около 13%, имаш 250 грама висцерални мъзни, което е под опасната граница. Висцералните мъзни, както казахме, са добре. Костното ти здраве не е оптимално, трябва да се грижиш за него. По-толсто мъзните имаш под 10 кг мазнини, 9,7, супер. Това е ALMI, или как мускулната ти маса е разпределена по ръцете и краката спрямо ръста, този индекс, който се използва за диагностициране на саркопения. Belly fat. Виждаме, че си в почти ЕСЛ на графата. Средностатистическия мъж има 700 грама, това са мъзните между органите, най-опасните мазнини. VO2-то ти е доста добро. Почти на професионален, нали, атлет. Само да разбера точно, това означава как приемам кислород. Не как го избутваш. Средностатистическия мъж, на който имам 42, ти имаш 56. Това означава, че дишането по време на активен спорт ми е окей. Да. Твоят фокус трябва да е друг. Твоя фокус трябва да е мускула, за да можеш да укрепиш своя скелет. Тялото ти е в много добра форма, 12 години по-млад си, ти си един младеж. 25 годинки, брат. Той ще ви има тебе. С една година по-малък. Това не е, да. 4 години по-млад от възраст. Не е като факта. Мисля, че братът, който тренира по-често, няма толкова добри резултати, колкото... Повече хапва. Да. Иначе на 19,2% мазнини, оценката на тялото на B+, има 3 по-високи. Мускулната ти маса е на добро количество, както то се вижда, ти имаш добро количество чиста маса. Искани се да ослабнеш 7 кг. Имаш 450 грама висцерални мазнини, което е под средностатистическото. Много висока зона влизаш в аеробен режим. 186 е максимум пулс, който си ударил. Тук виждаме, че алмито ти е добро, как мускулната ти маса е разпределена по ръцете и краката спрямо ръста ти. Значи много добре, ти нямаш... Да, имаш нисък риск от умиране след щупване в крайните етапи на живота си като цяло. И тук виждаме твоето костно здраве. Сега 53 кг скелет, много твърди крака, много твърд гръбнак, като костно да се чупли всеки брата. Яко бокс, да сваляме да имаме кислород. И да пазиш брадата. Ти пази брадата. След проверката на физическото ни състояние, е време да видим дали стъпваме правилно. Аз се казвам приятели. Приятно ми, заповядайте. Сега ще бъде първи. Ти продавам аз. Да, ти. Спортувате ли? Да, спортувам активно 6 дена на седмица. 6 дни. Да. Някога знам аз. Спорта, който практикувам аз, има скачане на кутии, качване по едни въжета, пак скачане високо. Нямам там. Няма. Влезени? Влезените са ми окей. Пети? На колена? Колената са ми окей. Значи кръста... То всички високи хора са така с сборки в кръста. Поне аз така спорта. Така. Спортен? Сега, да. Ние сме братия, както разбрахте, цял живот практикуваме спортове, още от малки. На 25 годишна възраст, мисля, когато беше, когато аз бях, започнаха едни доста големи проблеми с кръста. Легнах на легло вече, тогава отидох на ямара, видяха се 2 дискови херни, едната беше много възпалена поради причината, че пък до дисковата херния имам хематом. Паднах, не успях да взема на крака, паднах на дупе
и стана нещо огромно. Той си скъси и то задния мускул. Айде там ще стигнем, аз и мускули съм късали. Притиска Не. първата дискова херня. Но имам и втора. Едната е по-нагоре тук, другата си ми е баш долу в основата. След това имам късан тез на десния крак, да. Не в смисъл, не е абсолютно целият мускул, седалище, но 3-4 неща се навика и се качиха нагоре. Не, с глезените няма. Колената. От време на време може да има схващане, поред мен при мен е до раздвижване. Той там е умири тръгначе. Врат, честно казвам, напусна. Много ми пукат ставите. Лакти, пръсти, всичко става тук много. Това вече не е общо с краката. Не, аз да се оплача, нали? Да се щупани. Кокошите да Не си. А тук е най-важно. Така, да. Сега се качваш, стъпваш с мен отгоре. Тук си. Да. Стъпваш и седиш така нормално. Да. След падане. И много силен натиск на петичките. Набиваш най-много. Сега лиш. Как натовариш отляво, усещаш ли повече напрежение? Човек. Или... Не ми е правило никога някакво чак такова. Я прикликни сега с право гръбче. Още малко, стоп. Сега изправи. Между другото съм много немобилен в лекция. Сега сега дигни леко пръсти, избутваш навън кръка. Хоп, стоп. Сега, това ти е левия крак, това ти е десния. Нормалното стъпало трябва да изглежда по този начин. И той играе ролята на амортисьор. Стъпиме, функцията му е да изпружинира, да убие шока от килограми. Като ходиш 5 пъти се вече, се затичаш 10. И това си е шок за стъпалата, и като няма пружинира, болката върви нагоре и ти попадна в десния крак. Другото, което е минимално, но го има пронация. Това ти е левия, това ти е десния. Ахилеса отговаря за баланс. Виж като клякаш, то се случва. Като побираш навътре, левия крак глезен и това променя позицията. Идеята на стелката е каква е? Да изправим ахилеса в правилна позиция, за да може, нали, това е една основа на къща да е стабилна. Трябва всичко нагоре повери. Идеята на стелката е да държи кръка в правилна позиция, да дигне слода, за да може той да изпружинира и да разпредели. Сега, стелката е поддържащо. За децата, аз винаги им казвам, хубаво е да се хванат с 6-7 годишна възраст, при тях с упражнения, стречинги. Значи стелката е направена от карбон. Обаче ми е то направо губа баланса, няма нищо общо, човек. Левия ти беше по-зле, нали? Да. Тя сега приклекни с право гръбче. Така, стига. Изправи. Сега дигни леко пръстите. Леко и избутваш се малко навън. По-маличко. Можеш да се държиш на навън. И аз сега стъпи пак нормално и пак приклекни с право. Се изправи. Ляв крак, десен, ти си по-зле. Тук с надлъжния никакво такова не нямаш. Целият ти натиск е на възглавничките и на петите. Тотален дощабан. Сега при тебе как е ахилес. Как седиш, това ти в нормална позиция. Като приклякаш, пак ти вкарваш. Добре, какво ще кажете за идеята от Barefoot и смисъл при пръстите? Това има ли някакво значение? Какво при пръстите? Трябва хубаво е обувката да е широка, да не е така да ти... да те притиска, да. Мисля, това си е фактор. От 38 за 43 всичко му това. Не, учи. Защо? Честно казвам, аз винаги съм си представил, че точно тук при свода трябва нещо да ме повдига. Да, я пробвай да клекнеш да видиш. Аз се друго. Виждаш ли тук с тази част, изобщо не докосваш. Ти си така с външната и тук. Мене ми е паднала тук реално свода, тук ми е отива ми надъжа. А той в левия крак изобщо той гледай ти тук на фаланката изобщо не стъпваш. Прегледахме вече стъпалата си, а сега е време да видим и дали бихме могли да дишаме по-добре. Напоследък навсякъде в социалните мрежи виждаме хора с ето такива лепенки на носа. Все едно стана някакъв задължителен спортен аксесуар. И ние си казахме, какво пък им е толкова специалното? Да, признаваме си, първо ги пробвахме просто от любопитство, но след първата тренировка с тях осъзнахме, че има нещо наистина ценно.
Да дишаш по-лесно по време на спорта е наистина важно. А тези лепенки разширяват ноздрите и позволяват на въздуха да минава по-свободно. Резултатът – повече кислород и повече издръжливост. Това са лепенките No Seas. Предлагат се в два цвята, едни безцветни и едни черни. Ако искате да сте като боксьор, използвайте черните. Ако малко ви е срам да ви виждат, може и ето по-безцветни. Имаме какво имаме? Промокод имаме, Имаме промокод за вас, готини хора, който сега тук ще изпишеме на екрана, така че ако искате, възползвайте се за 15% намаление, а долу в описанието ще сложим линк по-бързо да стигнете до сайта. Това беше всичко в нашото първо видео, в което ви запознахме с нашите организми и в какво състояние се намираме. От тук нататък вече следва бруталния екшън, така че най-добре е да се присъедините към семейството, като ни последвате, цъкнете към банката и ще е супер яко да напишете някакъв коментар. Йоу!